Здравейте, здравейте! Аз съм вашия домакин, Павлин Иванов, Bash Motion, и днес отново ще поговорим за кецове. Това е моята рубрика, в която аз показвам част от хобито си, страстта си, която ми помага да бъда с всичкия си. Днес ще ви покажа парченце история. Много сериозна история. Един от най-запомнящите силуети кецове въобще. Първият модел на Майкъл Джордан, именно Air Jordan 1. В малко по-модерна разцветка, по-различно интегрирани части вътре. Ще ви покажа за какво става въпрос. Именно ето го тук. Типичната черна кутия на Air Jordan 1, с която излиза винаги. Тук отзад са всичките числа и номерации, ако ви е интересно. Тук не знам, ще хване ли фокуса. Ето го фокуса. На кутията пише Air Jordan 1 Retro High OG Sail Black Phantom. Black Phantom, всъщност Phantom, Phantom на български, си остава никнейма на този модел. Сега ще направя един анбоксинг за вас, да видите за какво става въпрос. Отваряме. Типичната бяла хартия и ето го вътре. Голям красавец. Аз го поносих малко, направих и допълнителни кадърчета, които ще ви покажа след малко. Хвърляме кутията. Дизайн на Питър Мур. Ето това лого също тук. 84-та, края на 84-та е пуснат. Това е един от най-гениалните ходове на Nike. Да даде промодел на Майкъл Джордан, все изгряваща звезда в NBA. Майкъл Джордан е на косъм да откаже сделката. Има слухове, че този модел дори първоначално въобще не му харесва, но решава да играе с тях. След като играе с тях, разбира, че са му супер удобни, и това е определено неговия модел и не съжалява въобще, защото вече след 30 и няколко си години Air Jordan е на върха на класациите всъщност за сникърхедовете. Култова маратонка. Много добри материали са използвани именно в този модел. Сега ще ви покажа детайлни кадри. През 84-та излизат много разцветки, като Майкъл Джордан играе с един модел Airship, който е черно-червен и има забрана за игра в официални мачове на NBA с модела, понеже модела е изцяло черно и червено. Air Jordan го използва за маркетингова стратегия и вдига сейловете, продажбите страшно много. Този модел 2019 година, Phantom, както казах, цвета е такъв, така модерното off-white, т.е. малко слонова кост с примеси на сивичко. Мисля, че това се води Phantom Black, нямам идея, Black Phantom на самия модел. Сложил съм, естествено, Air Jordan 1 следва с няколко вида връзки, такива, които ви харесват на вас да си сложите. Най-отчетливото, шевовете са контрастни. Има червени шевове, има черни шевове отзад на петата. Слуша, логото на Nike е двойно. Отдолу има червена лъскава материка. Само тук ще зумна мъничко, за да мога да ви покажа по-детайлно. Червена лъскава материка. Отгоре е такъв по-обикновената кожа, която Nike слагат. Отдолу е интересно, че не е типичната намачкана кожа, която слагат Nike, а тази е някакси на малко по-големи намачкани парчета, ли да го кажа, като намачкана хартия. Другото интересното е, че дупките за връзките са метални, като на другите Air Jordan единички си е просто пробита кожа и връзките минават оттам. Аз съм сложил черните, защото на много ми харесва как стои контрастно. Черните връзки се връзват с черното лого отзад. Тук. И черните връзки ми напомнят на другите класически модели на Air Jordan, които излизат през годините. Отзад на петата е такава неопренова материя, която е много удобна според мен. Вътре типичната стелка.
Другото готино интересно нещо е ретро логото, което е използвано тук, Nike Air, зигзагообразния шеф. Езика е много мек, не е кожен, а е по-скоро плюшен вътре. Цветът е много добър. На камера не знам да носи личи колко добре изглеждат, но с този прибрания силует, т.е. много хора ги сравняват с Air Force. Air Force е много по-обемен. Air Jordan единичката е много по-прибрана по крака и стои много по-слик, така да го кажа. Т.е. като ги обуете, стоят много по-прибрани и ако носите такава маратонка, никога не може да сгрешите с аутфита си. Това нещо отива на абсолютно всичко. Много сериозна класика. Това беше от мен. Ако имате някакви въпроси отдолу, пишете. Ако искате да видите някой определен модел, пишете също. Благодаря на пичовете от Food Court. Благодарение на тях мога да ви покажа този модел тук. Пичовете имат всичко. Най-накрая в България да имаме магазин, който внася в България световните тенденции и можете да се доберете до мечтани модели, кецове, без да преминавате през хиляди трудности с онлайн пазаруването. Можете директно да отидете в магазина, да видите какво имат, какво нямат. Доста често имат модели, които в чужбина трябва да участваш на разни рафали, т.е. там може да загубиш от много ботове, така да го кажа. Абе, много добре. Положението е много добро. Благодаря ви, че бяхте с този епизод от Кецове. Сега ще ги видите малко на крака ми. Ще се видим пак.